Швебе! Абе, денешна омладина. Майка, прътята по леп. Найма. Синове по леп. Како е бам. Спраща в Германия. От този месец няма много работи. Кошмар. Наедно джамче авион на църтано са човече. Шо ме живота бе? Отварям джамчето. Шофер авион да тера. Цацко, му майката, лугито да ги изнесеш на прав път. Да, тука, да возам. Я полска, како е, она, я така ще. Ги зебам на радарот, не можат да ме фанат. Шо ги правим газта нагоре, светото здово, браво цацко, на германски ми вика. Шо ги правим, ми викаме на ден. Слушайте, сега да изнесат на прав път, дайте има локалче тук да си возим с хеликоптерче. Най-път да. Я, дома като ще спия много гудеш ям. Бам! И когато маме комшията, знам все кой ще мама, и я не трупай 7 и 15, му викам. И бам, нещо ке стропа. Коя с авионът, шоферът. Бам! Не трупай, коя гледам, шофер. Шофер. Викам, абе да не повлечеш. Добро. И ги повлеков я. И коя гледам, наши деца трава косат. И викам, деца тръгнете. Превърти го хеликоптера. Пенеш. Пенеш. Шо сега? Он сме. Ами я не се смеям. Озбилно ви кажам. Пенеш. Пущенеш. Фала цаци. Викам, нищо деца. Ако трябва да звонят, им го дават брод 075 костладкар. Силам я. Викам на тия, шо ми го дадох хеликоптерът. Викам, слушайте, я ви изнесох на прав път. Сега, я да стоям около пище. И фанах си отидох около пище. Ако виж, толкова, дома, друга.